И така, лекарството, с което сега продължаваме, това е сулфур. Лекарство от минералното царство и не само. Това е най-голямото хомеопатично лекарство. Има 16 831 симптома, от които 1441 само умствени симптоми. Ние дори няма да успеем да кажем всичките умствени симптоми, само най-важните. Затова ще използваме малко символи, малко метафори, за да го разберем по-лесно лекарството сулфур. Сулфур, това е сяра. Къде в природата се среща най-много сяра? Разбира се, че в земната кора. А как е дошла сярата на повърхността? Тя е дошла от земните недра. А как идва от земните недра? Идва с помощта на вулканичните изригвания. Така че, за да разберем самото лекарство сулфур, ние ще си представим един вулкан и ще разгледаме две състояния. Ще разгледаме състоянието на лавата преди изригването, долу, дълбоко в недрата, и ще разгледаме състоянието на веществото при самото изригване. Така, съвсем спокойно можем да кажем, че има и два типа сулфур. Единият тип сулфур много прилича на състоянието на лавата в недрата, а другият тип сулфур много прилича на състоянието на веществото при изригване. Какво е състоянието в недрата? Там има огромна температура, огромно налягане, компресирано е, няма изход, все още вулкана дори не се е образувал. Земната повърхност дори може да е все още равна. Увеличавайки налягането, има много напрежение. Това напрежение създава едно много плътно вещество. Тази магма, това са скалите, които последствие, когато изстине, от тях получаваме гранити. В тази магма от нея се образуват диаманти дори. Така че съвсем символично може да говорим, че този тип сулфур е много плътен, т.е. много материалистично настроен. Сулфур е в тази му крайност е един много земен човек. Той е вечно заед с нещо, вечно под пара, под непрекъснато напрежение. И като такъв материалист той е отдаден дори и на колекционерство. Малко тип Плюшкин. Все обича да събира и в същия момент такъв един стиснат. Но какво събира този сулфур? Той не само събира притежания, но той събира информация, той събира и познание. Друго, което е характерно за този сулфур, тази лава, която може да промени земната кора дори, е това силно его, това много голямо самочувствие за аз съм важен и аз съм значим. Как няма да си важен, да си значим, като ти като лава си в състояние да нагънеш дори планини, да преместиш земната плоча, само да си направиш място, за да изригнеш. Чрез символа на лавата в недрата ние обрисуваме един човек, който е много материалистично настроен, който обича да трупа познание или да трупа притежание, който може обаче да се вглъбява в себе си, да изследва себе си, да мисли над себе си. Така че за него може да кажем, че той е един дори философ, дори мислител. Той така е известен в материя медика, като човека философ. Докато когато тази лава изригне, това напрежение се освобождава. Не само се освобождава, ами ние виждаме, че лавата вече не е структурирана. Тя излиза съвсем хаотично. Така че онзи тип сулфур горе, който символизира излизаната лава, това е един съвсем безгрижен човек, съвсем замечтан човек.
Той е много позитивен, много приятелски настроен към другите, към света, но е много хаотичен, много неподреден, много разхвърлян, дори до нечистоплътност. И както лавата излиза във всички посоки, той е такъв великодушен, раздава се за всички, тревожи се за близките си, да не им се случи нещо лошо. Така че ние виждаме сякаш двете крайности. Едната крайност е този по-скоро затворен и вглъбен в себе си човек, който е материалистически настроен, а другата крайност е този, който е безкрайно отворен, раздаващ се до наивност, до безразсъдство. И в двата случая обаче ние говорим за лава, говорим за сяра. Така че и двата сулфура са изключително топлокръвни лекарства. Тоест, те са много топли, всичко им е топло, всичко им е горещо. А ако го видим студенокръвен, ако видим зиморничев, няма да бъде сулфур, ще бъде друго лекарство. Дори и да отговаря на тази картина. Топлината на сулфур е нещо много характерно. В реперториума друг начин да разберем сулфур е ако изходим от неговата делюзия. При Калкарея казахме, че основната делюзия е да не би, че се страхува някой да не разбере нейното умствено объркване. При сулфур основната делюзия е, че е велик. Той счита себе си за велик. Смята себе си за нещо повече от всички останали хора. Че той знае по-добре, че той разбира по-добре, че той може по-добре. И пак с символ, с приказка, с игра на думи, можем да сравним идеята за сулфур с идеята за човека, който обитава райската градина. Когато си в рая, първоначално всички твои нужди са били удовлетворени. Не е трябвало да правиш абсолютно нищо. Ти си получавал всичко наготово. В следващия момент обаче, когато човек яде от ябълката на познанието, от дървото на познанието, няма значение излъган ли е, не е излъган от дявола, факт е, че той яде, след това той вече е изгонен от рая и трябва сам да се справя с живота. Много често, когато пациентът сулфур дойде при нас и ни разказва за своята житейска история, той ще ни каже точно това, че всъщност аз съм се справил с какво ли не в този живот и все още се справям. Това е един човек, който се справя с живота. Защо? Защото той сякаш е изгонен от рая. Той сякаш иска да навакса, да възстанови това, което вече е изгубил. И тази идея, че нещо е изгубено, по-късно, напредвайки в лекциите, ще видим, говори за псоричния миазъм. Това е една характеристика на хората, които имат нужда от лекарства към този миазъм, че нещо им липсва. Всъщност, защо човек решава да яде от дървото на познанието? Всъщност, той сякаш решава, че може да се справи сам. Че няма нужда повече от това някой да се грижи за него, да му дава всичко това. Той решава, че може да се справи сам в живота. А този, който решава, че може да се справи сам, има тази делюзия, че е велик. Аз знам как да го направя. Аз мога... ти не ми го обяснявай. Аз ще го направя. Това е много характерно за сулфур. И тъй като всички ние нещо ни липсва в живота, в крайна сметка ние сме били в един рай някога, дори в утробата. Там не е трябвало да бъдем послушни и да правим нещо. Там сме получавали всичко наготово през пътната връв. Това е една форма на рай. Ти си защитен, ти си обгрижен, безусловно. В следващия момент обаче той рай свършва, ти трябва да се научиш да ходиш, да говориш, да пишеш. Трябва да правиш. Именно. Но ние сме изгубили рая. На всички нас нещо ни липсва. Всички нас имаме, дори ако искаш, първородния грях. И така символично или метафорично погледнато, всички ние някога в живота си имаме нужда от сулфур, така че не случайно, че сулфур е най-голямото лекарство с 16 000 симптома. Той просто има отношение към онези много дълбока човешка черта на загубеното, на това, което го нямаме вече. Дали ще бъдат пари, дали ще бъде любов, дали ще бъде внимание, дали ще бъде здраве, нещо е изгубено. От друга страна, факта, ако се върнем на приказката за рая, факта, че на него този рай ти имаш всичко.
Защо ти трябва още познание? А той отива да яде от дървото на познанието. Фактът, че го правиш това, е сякаш, че те вече няма какво да научат. Той рай вече ми е познат, тук няма нищо, което да ми е предизвикателство, аз знам всичко. Ето е отново делюзията за велик. Вие ще видите един човек, на който не може да му бъде даден съвет или да бъде изказано мнение. Той въобще не се интересува от вашето мнение. Той много добре знае или си мисли, че знае как трябва да направи нещата и как те трябва да бъдат. Ето защо той е много критичен. Обича да критикува другите, обича да прави забележки. И когато им се противопоставите, той прави забележка, той ви критикува и вие му се противопоставите, тогава той много лесно избухва, както избухва вулкана. Толкова разрушително може да избухне. Това, което е характерно за сулфура, е също, че той непрекъснато демонстрира на другите как сам се възхищава на себе си. Ох, колко съм умен, по-гениален от мен няма, ах, как ги разбирам нещата и така нататък. Обаче, в същото време, сулфур много държи другите също да му се възхищават. Не е достатъчно само той да каже, нали, аз колко съм велик, всички трябва сега да ръкопляскат и да кажат, да, ти наистина си велик. Това се получава малко пак в нашите социалистически страни. Диктаторите, нали, там отгоре, нали, аз съм велик, аз съм вожда, обаче всички долу трябва да пляскаме и ние да казвам да. Това е много характерно за сулфурите. Така. Мания величие. Има голяма мания за величие при него. На езика на хомеопатия това се нарича еготизъм. Има разлика между еготизъм и егоцентризъм. Когато кажем, че някой е егоцентрик, той сякаш е черна дупка, т.е. той е празен, в него нещо липсва и той иска да привлече всичко към себе си. Всичко се отнася до него. А когато някой е еготик, той има прекалено много от себе си и налага себе си върху цялото пространство. Това, което е характерно за сулфура, е еготизъм, а не егоцентризъм. Ще видим една друга много важна характеристика. Казахме, че той е философът в материя медика, че обича да философства. Това е един човек, който безкрайно много теоретизира. Той мисли на глас, разсъждава, едни такива отвлечени конструкции, постоянно анализира, постоянно нещо си обяснява. Иска всичко да си обясни. И ще ви обясни всичко. От това как се завинтват болчета, до как функционира ядрен реактор, от това как да си сварите най-добрата супа и как да... Абсолютно всичко може да ви обясни. Но това при него е едно теоретизиране. Той е по-скоро добър в теоретическата страна на нещата, а не толкова в практическата. На български му казваме дървен философ. До такава степен, че всъщност философствайки, той измисля много неприложими на практика неща. Това са има такива дори инженери, които философстват върху някакви иновации, от които въобще няма нужда, обаче той пише едни трудове, пък едни докладни записки, пак напред, пак назад по отделите. В крайна сметка това не е нужно, но той го е измислил. Неприложимо е в практиката. И връщайки се върху това, значи, тук има идеята, че сякаш аз знам повече, аз знам кое е по-добро. Така както е, не е добро, ама аз сега ще ви науча как трябва да бъде. Ето е тая мания за величие, но тя стои в основата на първородния грях, както казват в религията. Твоята мания за величие е, че искаш да си богоравен, да знаеш както знае Бог и затова ти си ял от дървото, защото змията ти е казала, видиш ли, Господ знае, пък ти не знаеш, яш от дървото да видиш ти какви работи ще разбереш. Нали, чрез приказка може да си, чрез символ можем да погледнем към психиката, към душата на сулфур. Тук обаче има нещо много по-дълбоко. Самият човек сулфур, дали ще кажем, че се противопоставя на Бог, или ще кажем, че се противопоставя на природата, този човек винаги не е в съгласие с нещата, които се случват. Той се противопоставя на естествените природни процеси. И ако погледнем отново човечеството днес, човека като цяло се противопоставя на естествените природни процеси. Копае недрата на земята, вади полезни изкопаеми, вади петроли, присушава. Ние, цялото човечество, сме като сулфур по отношение на природата.